Здравейте, приятели! Ето ли на прага на следващото приключение. Извинявам се за сънената физиономия, но цяла нощ шофирах. Много опашка имаше на КПП-то. И вече е 6 часа сутринта. Ето нашата мобилна къща, качена на този ферибот. В момента плаваме през Егейско море. И в далечината се вижда нашата крайна цел. Все по-близо. Това е остров Гюкчия Дава в Турция, където ще прекараме следващите две седмици. Много се надявам да има какво да ви покажа оттам. Затова останете с нас. Вярвам, че ще бъде интересно. Гюкчия Дай е най-големият турски остров с площ 289,5 квадратни километра. Размерът му е 13 км от север на юг и почти 30 км от изток на запад. Фериботът тръгва от пристанището на Кабатепе и пътува малко над час и половина в зависимост от времето и вятъра, който тук духа почти непрестанно. Именно този вятър в комбинация с локалните особености на острова го правят изключително подходящ за едно от хобитата ми – уиндсърфингът. Тук вече започва сърф зоната, където идваме да караме сърф. Това са бунгалца, малки хотелчета, места за каравани, къмпинги и така нататък. Палатки, макар че трудно се спи на палатка в този вятър. А тук отсреща е Соленото езеро, което в момента е пресъхнало. Много хора ходят там да се мажат със скал, която вярват, че е лечебна. Аз лично не съм го правил това нещо и не смятам да го правя. Дори се носят вкъщи. Предишни години, когато сме идвали, в езерото имаше вода и голяма атракция бяха ятата от розово фламинго, за които плиткото солено езеро е ценен източник на храна. Непосредствено до езерото се намира нашият къмпинг, където ще прекараме следващите дни. Ето първото животно в Турция, което ще снимаме, то само си дойде при нас. Нали? Дай лапа. И е много умно. Всичко прави, разбира български, сигурно е на някои тук от колегите. Сърфисти. Елвира ли е това, бе? Аз я познавам от миналата година, бе. Да, само. Боже, ма тя е също толкова лако, ма тя, аз трябваше да се сетя, че е тя. Елвира, ела. Ма ти тогава нямаше такава прическа? Да, да. Ми ти направо не можа да те позная. А тук при нас не сте. Тя съвсем различна, бе. Съвсем различна стана лекучката, бе. Дай лапичката. А, така. Браво, Елгрика.
Тези дни платната ще почиват. Прогнозата е за 3 дни без ветрие. Нещо, което не е много обичайно за острова. Тук обикновено духа, но се случват и такива безветрени дни, за които ще се опитаме да се намерим други занимания. Въпреки молбите, сърф ще караме след третия ден, може би. Времето е перфектно за плаж, но предпочитам да ви заведа на едно подводно приключение, затова нека се гмурнем в кристално чистите води и да видим какво ще открием там. Още с първите минути на гмуркането забелязах очертанията на този потънал кораб и много се зарадвах. Разбира се, веднага реших да проверя какви морски обитатели се крият в останките му и вижте какво открих. Първата рибка, която успях да видя, е този морски костур, или както им казват в Гърция перка. Това е риба от семейство серанови, близък родственик на лаврака. Латинското наименование на тази изключително красива рибка е серанус скриба и доколкото успях да разбера, са доста вкусни и аз не съм я опитвал. На метри от потъналият кораб намерих това заровено в пясъка странно цилиндрично нещо, което така и не разбрах какво представлява. Началото ми заприлича на делва, но сякаш имаше дупки от горната и от долната страна и така и не успях да разбера на какво съм попаднал. Ето още една красива перка, просто нямаше начин да не я снимам. Това навярно е някой от хилядите видови актиния. Тук отново пасаж малки спаруси. Това е една доста красива рибка, също предпочитана за риболов от гърците и турците. Незабравимите вечери, прекарани пред караваните в компанията на добри приятели, са един начин на живот, който няма аналог. На следващия ден решихме да отидем до градчето да си купим карти на турски оператор, с които да можем да ползваме интернет, понеже Wi-Fi-ът в къмпинга е много претоварен, много народ има и не може да се ползва. Ето едно хоте, хубаво, галовно хоте, струва 500 лири. Мама, виж, мога да го гарам.
Маслини, сладко, гранули за котки, това са част от нещата, които се продават заедно с GSM аксесуарите и SIM картите. Решихме, че днешния ден ще отделим за обиколка на острова и разходка и се насочваме към най-западната точка на острова, селцето Урлу. Тази скала винаги ми прави голямо впечатление. Буквално всеки сантиметър от нея е пълен с фосили, каменени мидени черупки, раковини, различни животни. Личат се просто по скалата и цялата е изградена от тях. Ето тук много добре се личат в каменелостите. В момента сме в почти най-западната част на острова. Някъде зад този хълм се намира селцето Урлу. От тук се вижда пристанището, но на GoPro-то едва ли ще се види далечината. Фара. Любимо място за риболов на много българи. През септември просто риболов си има там да попълнят своето любимо хоби. Далечината е остров Лимнос. Не знам дали се чува на камерата в този силен вятър, но тези дни вятъра се е обърнал наобратно, идва от морето навън. Обикновено е североизточен и духа навътре. Морска звездичка намерихме на плажа. Съвсем запазен. Героите са уморени. Да, героите са уморени, едва мърдат. Плажната ивица на Урлу е дълга над километър и половина. Когато за пръв път дойдохме тук преди 12 години, на този плаж нямаше жива душа. Островът обаче придобива все по-голяма популярност и вече е доста пренаселен. Отдавна не прилича на онова диво място, което помним.
надолу в ниското се вижда кеят на Урлу, където си мечтая някой септември да отида за риба. Живот и здраве, дано се случи. Разходката ни продължава към вътрешността на острова, към Дерекьой и Тепекьой, където никога не сме ходили, макар че го посещаваме отдавна. За тях обаче ще ви разкажа в следващото видео, така че за сега от мен довиждане, бъдете здрави и до скоро!